Четка. Това е. Какво е това? Прочети. Писи. О. С. Да. К. А. Какво е това? Лодка. Лодка. Това. Коса. Къпе се бебето. Как се мие? Така ли, мамо? Къпа. Да, къпе се. В какво се къпе? Я прочети. Писи. В. А. Н. А. Какво е това? Вала. Вана. Браво. Къпа. Къпе се. Тук. Къпа. Това къпа. Да. Къпа. Да, кърпа. А това? Какво е това? Пате. Едно пате. Едно пате. Писи.